Какво живее в българското кисело мляко? Тък му приключи с текущите биопсии. Патолог и свободно време е рядко явление в природата, но се случва веднъж на няколко години. Последно ви занимавах с кремвирши на хистология. Този път съм избрала нещо по-приятно. Българско кисело мляко под микроскоп. Главният ми мотив да направя това видео дойде от един въпрос от читател на Facebook страницата ми Sofia Pathology, който звучеше горе-долу така. Българското кисело мляко наистина ли е толкова полезна храна? Не е ли по-скоро закостеняло вкопчване в хранителните ни традиции и превъзнасянето на качествата му, отчаян опит да буснем и без това залязващото ни национално самосъзнание? Още повече, че аз, читателят, кисело мляко не харесвам, консумирам го рядко, мога да минат месеци, дори година, без въобще да го опитам и не забелязвам никакви лоши последици, нито за здравето, нито за общото ми състояние. А в периодите, когато го консумирам, също не забелязвам никакви ползи. Добър въпрос ли? Добър въпрос е, на който ще се опитам да отговоря адекватно в втората част на видеото. Що за храна е кислото мляко? В сравнение с други храни в рациона ви, то е слабо калорична храна. На 100 грама продукт има само около 60 килокалории. А от към хранителен състав има 3-4 грама протеин, толкова и мазнини, около 4-5 грама въглехидрати и е много близко до състава на прясното мляко и всъщност зависи също от състава на прясното мляко. Защото за единица обем прясно мляко се получава единица обем кисло мляко. Тоест, колкото прясно мляко съм сипала в това бурканче, толкова кисло мляко се получило. А и да не забравяме, че съдържа калциев фосфат, изключително важен за децата и растящите им кости. За повечето от нас прясното мляко е супер храна. Е с изключение на лактоза нетолерантните индивиди и тези с алергия към мляко. Но за мнозинството от нас прясното мляко се понася отлично във всички възрасти. И ако си спомняте, до 4-6 месечна възраст ние сме изцяло на майчино мляко. А в миналото, при да се утвърди ранното захранване с каши и пюрета на 4 или 6 месечна възраст, бебетата са изкарвали до годинка на кърма. Затова сме и клас бозайници, мамалия. Да, знам, за някой от нас думата бозайник звучи абсурдно и на фона на високотехнологичното им обкръжение им е трудно да си представят какво всъщност са. Бозайници. Толкова за приликите с прясното мляко. Какви са разликите? Прясното мляко, което купувате от магазина, е пастеризирано. Гледайте да е поне пастеризирано, преди да го консумирате. Какво беше пастеризация? Пастеризирането, класически, е нагряване до 70-95 градуса за 15-30 минути, което варира в зависимост от технологията. Но пастеризацията инактивира ферменти и микроорганизми, а някои микроорганизми направо убива. Други, за съжаление, не. Особено спорите. Но така или иначе, пастеризацията силно намалява шанса за предаване на инфекция през прясното мляко. Друг популярен млечен продукт – сирането. Има предвид българското бяло саломорено сирене, то пък е силно осолено, което потиска растежа на микроорганизми в него. Тези два продукта – прясното мляко и сирането – далеко не можем да наречем стерилни, но в тях значително е намален микробният товар. На тази разлика с киселото мляко аз акцентирам. Докато кислото мляко, какво? То бъка от бактерии. То е инкубатор за бактерии.
Всъщност, научно коректният термин би бил хранителна среда за бактерии. И кои са тези бактерии? Те са две и са другарчета. Те са в мутуалистична симбиоза не само с нас хората, но и помежду си. Сега ми трябва лист хартия и писалка. Много ретро от моя страна. При все, че по време на пандемията, тук аз отговарях за студентското виртуално обучение. Това е стар биопсичен график и аз ще рисувам на гърба му, защото в тази държавна болница ние от всичко пестим. Освен от себе си. И пак болницата излиза на загуба. Как? Не знам. Очевидно ми липсва IQ да проумея. Сигурно от русото. Сега ще ви покажа защо толкова харесва медицински латински. Защото този език е описателен. Дава не само красиви или гръмки названия на обектите, но и много информация за тях. Първата бактерия е Streptococcus thermophilus. Колко думи тук са латински? Николко. Всичките са с древногръцки корени по-латинчени. Кокус или кок означава кръгла бактерия. Под моя микроскоп ще ги видите така, като точици. Защо толкова малки? Защото моят микроскоп е конструиран за изследване на човешки тъкани и клетки, които са в пъти по-големи от бактериите. Ако разгърнатия лист приемем за мащаба на човешка клетка, една бактерия до него ще е голяма колкото нокътя ми, дори по-малка. Като това сравнение е условно, защото човешките клетки, знаете, че не са един и същи размер. Той варира в зависимост от коя тъкан са. Същото важи и за бактериите. Размерът им варира според вида им. Стрето означава усукана веришка. По техни си причини тези бактерии, когато са в хранителна среда, се подреждат в веришки, като влакчета. Влакчета ли? Май ми личи, че вкъщи го глеждам 6 годишно. Карай да върви. Пуф-паф, пуф-паф. А сега колко от вас казаха ту-ту? Термо означава топъл. Филус, който обича топлото. Тази бактерия се чувства най-добре в температурния диапазон 35-42 градуса, което е топличко дори и за нашите ширини. Което ще рече, че на тази бактерия, за да се чувства комфортно, трябва да й се помогне. А помните ли колко беше средната температура в човешката коремна кухина? Към 38 градуса. Сега виждате една от причините защо термофилус гледа на нас, хората, като на негов мутуалистичен симбионат. Ние им даваме топлото. Предполагам, че повечето лекари въобще не са чували за Streptococcus thermophilus, което е напълно нормално, защото тази бактерия е по-известна в млечно-киселата промишленост. Но за Streptococcus salivarius сте чували, особено ако сте зъболекар, уши, нос, гърло или лицево-челюстен хирург. Защото Salivarius е важна бактерия от микробиома на устната кухина и за него се предполага, че ни предпазва от кариеси и фарингити. Интересното в случая е, че този тук, Thermophilus, е подвид на Salivarius. А тази бактерия вие всички познавате. Lactobacillus bulgaricus. Видян е за пръв път под микроскоп през 1905 година и то не от академик, професор или доцент,
от студент по медицина. Доктор Стамен Григоров, по време на следването си в Женева, изучава българското кисело мляко, идентифицира бактерията и дава името й. Бацил означава прачковидна бактерия. Някакво специално подреждане в хранителна среда те нямат. Лактат, означава млечна киселина. Булгарикус, както и другарчето му, термофилус, се хранят с захаридите в прясното мляко, като ги разграждат до млечна киселина. Оттам идва и киселия вкус на киселото мляко. Киселото мляко, българското кисело мляко, за да стане готово, са нужни 3 часа. Обаче колкото по-дълго го оставите да ферментира, т.е. колкото повече са се размножавали, хранили, метаболизирали бактериите в него, толкова повече млечна киселина се е натрупала и толкова по-кисел става вкусът му. Млечната киселина се явява слаб естествен консервант за киселото мляко, защото потиска растежа на други микроорганизми. Тоест, колкото по-кисело едно кисело мляко, толкова е по-дълга годността му, което е чудесно. Но пък прекалено възкиселото кисело мляко не е по вкуса на всички обаче. Това е същата млечна киселина, която се продуцира от лактобацилите в женското влагалище и се явява естествена защита на този доста широк естествен отвор срещу попадащи отвън инфекции, както и фактор за естествен отбор срещу сперматозоидите по време на оплождане. Двойна полза. Защото сперматозоидите предпочитат алкална среда. И това е същата млечна киселина, която се синтезира в обилие в вашите скелетни мускули, когато ги пренатоварите. Когато пироватът не тръгне по аеробния цикъл на Кребс, а по анаеробния цикъл на кори с краен продукт млечна киселина. Понякога в резултат на такова натоварване настъпва познатата ви мускулна треска, обаче характерната болка на мускулната треска не се дължи на натрупване на млечна киселина в мускулите, както се смяташе до неотдавна. Млечната киселина междувременно много бързо се транспортира към черния дроб. Тъй, че тази болка по-скоро се дължи на микроразкъсване на мускулните вълна. А защо булгарикус? Защото тази бактерия, въпреки че се отглежда изкуствено в много места по света, тя се среща естествено в природата тук, в нашата родина. Когато следвах в Киев, много ми липсваше нашето кисело мляко. И затова в края на една лятна ваканция, прекарана вкъщи, докато си събирах багажа, мушнах една копичка кисело мляко в куфара. Но в Киев да закваси ми се отдаде само веднъж. Не знам защо. Може би защото тогава все още нямах опит с квасенето или защото този бацил наистина трудно вирее на други места, освен тук. Сега, след като се запознахме теоретически с субектите на изследването ни, можем да пристъпим и към практическата част. Ще ви покажа нагледно приготвянето на микроскопския препарат, защото съм сигурна, че някои от вас ще искат да повторят експеримента вкъщи. Особено майките и татковците с малките им калпазани. Това, от което имаме нужда, очевидно е кисело мляко, предметно стъкло и микроскоп. Фактът, че това е нативен препарат, означава, че ще видим бактериите такива каквито са. Без фиксация, без специални отцветявания. Просто осветени от лампичка и силно увеличени през няколко лещи. Под солидния академичен термин жив, нативен, микроскопски препарат се крие простия факт,
че ще плюхнем малко кисело мляко върху предметното стъкло и ще го размажем наоколо на тъничък, тъничък слой. Не, не оставайте с впечатлението, че омалуважавам надивните препарати. Те, освен своето достойно място в медицинската история, помните гърчещите се бледи трепонеми на тъмен фон, основен метод за диагностика на сифилиса преди и серологичните тестове. Но нативната микроскопия се използва и до днес, дори и в модерната патология, под дисекционен микроскоп. Това, което правим в момента, всъщност е същото, което е направил онзи някогашен студент в Женева. От България съпругата му е пращала киселото мляко. По пощата, предполагам, той публикувал откритията си и предизвикал огромен интерес в научната общност. Предложили са му редица престижни постове, но той ги отказал. Предпочел да се завърне в родината, където започнал работа като околийски лекар. Днес болницата в град Трън носи неговото име в знак на благодарност. Също искам и да спомена, че това, което ще видите сега, много се отличава от хистопрепарат. Хистопрепаратите са онези розово-виолетови картинки, които често качвам в страницата ми. Те са късчета човешка тъкан, първо фиксирана в формалин, после обработена с няколко вида химически разтвори, после потопена в парафин, после рязана на микротон, на ултратънки срези по няколко микрона, после отцветена с химически отцветители, най-често използвам хематоксилинозин и чак тогава годна за гледане. С модерна техника целият този процес отнема към 3 дни. Веднага виждате главния плюс на нативния препарат. Той се приготвя за минута, но има и минуси. Без отцветяване няма да видим никакви детайли от структурата на организмите, а само тяхната форма. Има и друг минус. Буквално след половин час този препарат вече няма да е годен за гледане. Бактериите в него ще са умрели, всичко ще е изсъхнало и изпоружено. Тъй, че добързаме. Ето така изглежда кисело мляко под светлинен микроскоп. Представям си какво си мислите. Някакви кафяви буци от кафяв пясък. Някакви неща плуват. Въобще е до тук този микроскоп. Голямо разочарование. Кафявите буци са коагулиран протеин и въглехидратни комплекси. Някои от нещата, които плуват, са мастни капчици. Нека да си припомним какво търсим. Стептококус термофилус. Малките кръгли бактерии, които се подреждат в веришки. Пуф пафовете. Помните ги. Ето ги. А ето така биха изглеждали под сканиращ електронен микроскоп. А коя беше другата бактерия в българското кисело мляко? Lactobacillus bulgaricus. Доста по-голяма бактерия с формата на пръчица. Да видим дали ще я намерим. О, ето и нея. Вдясно виждате още две. А така би изглеждал булгарикус под сканиращ електронен микроскоп. Забелязвате колко по-големи са булгарикус спрямо мъничките термофилус.
Вляво от стрелката ми се вижда един булгарикус с верижки термофилус. Тези тук не изглеждат просто в мутуалистична симбиоза, а направо в граждански брак. Ориенталски тип обаче. О, две от влакчетата невести май заминаха. Ей, какво да се прави, такъв е животът. Термофилус може и да са ситнежи спрямо булгарикус, но са в пъти по-многобройни. Това поглъщате всеки път, когато ядете кисело мляко. И двата вида лактобактерии някак оцеляват в солната киселина на стомаха, сигурно защото предпочитат кисела среда. И после отиват да живеят в червата, където е тяхното царство.